След дълги мъки и записване на няколко десетки видеа, осъзнах, че това не е за мен. Просто не мога да говоря пред камера. Не знам как го правят хората. Затова просто ще карам накратко за себе си. Аз съм Рамона и обичам да пътувам. Обичам планината, обичам да обикалям върхове, готини преходи, екопътеки, водопади и други такива готини местенца. И реших да ви направя част от моите приключения, като ще започна да записвам активно видеота, в които ще ви разхождам заедно с мен и с байрите. Надявам се да ви харесат. До момента не съм имала възможността да снимам толкова много видеа, повече снимки, но имам някакъв асортимент и мисля да сглобя първото си видео сега от тях, от видеята. И имам много голяма сценична треска, така че просто не знам повече какво да ви кажа. Изгледайте видеото ми и ако ви допадне, ме последвайте, за да станете част от по-нататъчните ми приключения из България и извън нея. Надявам се да ви допадне. Вложих всичкото старание, което имам за момента, като стана про повече. Чао! Опа! Тук сме по път към Мальовица, ама още сме далече. Е, имаше едно такова клипче на камионите Урал, точно как някакви двама алпинисти изкачват кадве. И отгоре ги чака един Урал и вика какво?